най-големият ми проблем на мен беше с наркотиците, с тревата и аз бях стигнал момент, дето пушех всеки божи ден, за да се чувствам окей. И да, нали вече не пуша, не пия алкохол, не взимам никакви наркотици, но просто трябваше да мина през този процес, за да разбера, че има и лоши навици и тези лоши навици ни пречат да станем най-добрата си версия. И да, толкова е просто. Ако можете да елиминирате лошите си навици и да ги замените с позитивни, живота ви ще се промени много, много бързо. И това се случи с мен. Аз последните 7 месеца не съм пил алкохол, не съм взимал наркотици и живота ми от доста обикновен живот тотално се